Здравейте, хора! Знаете ли за онзи човек, който направи фалшив клип? Името е Епа Пейли. Тя е много, но това е той. Много не момиче, а момче, който прави съмнителни видеа. Не, Стейк. Да, Стейк има само 2 милиона абонати. Само 2 до 3 милиона абонати. Толкова съм щастлив за Стейк. И се уверете, че сме почти на 30 абонати. Дори не можех да повярвам. Но това видео на Пейли е супер съмнително. Той направи първоаприлска шега, което заблуждава всички, но тя прави някои грешки, че е той и момче. Тя е момиче, това е измама. Не си момиче, ти си момче. Но както и да е, момчета, ще се видим по-късно в следващото видео. Довиждане!